не оспорим. Краса днес с нищо не ме почерпи, ама ще понапълня тук погледа. Ринга да дойде. Къщи от контейнери. Дали това е съвременната алтернатива за авантюристи или пък лесен, удобен и евтин начин да спретнем нов дом, то ще се опитам да разбера в днешния епизод. Аха! Привет! Привет! Ето, че за тази тема ми трябваше експерт, търговски директор Красимир Генков. Много ми е приятно. И на мен. Краси, от колко време се занимаваш с това? От 16 години, по стечение на съдбата. Добре, ама аз правилно ли ги наричам? Къщи от контейнери, правилно ли са? Всъщност да, къщи от контейнери, преместваеми къщи, модулни конструкции, всъщност представляват едно и също нещо, различни видове обекти, които могат да се изграждат. Аз ще черпя днес информация от теб. Давай да влизаме да ми показваш. Благодаря. Директно на въпроса. Имам едно местенце. Искам една бърза, евтина къща. Да. А на това местенце аз мога ли да сложа тази къща без да имам разрешение за строителство? Различните общини имат различни изисквания. По-скоро в някои случаи се изисква разрешение за поставяне на преместваеми, не трайно свързани с терен обекти. Или ако общината има определени изисквания, може да поискат и разрешение за строеж. Добре, Краси. Имаме вече, да речем, решили сме го, ще правим такава къща. Тя е от стоманени или железни основи? Това, което ние правим, е една конструкция, която е метална, повече е известна като каркасна конструкция. Това ще рече една клетка, която е облечена. Да. Един тип метална конструкция с профили, която е облечена с различни видове материали. Изолационни, външни облицовки и така, може да варират в много големи граници като видове. Да, това са, между другото, много от форумите, които аз прочетох за, специално за тези къщи. Там се дискутира, че това е металната конструкция, която слагаш, но оттам нататък се изисква естествено изолацията. Да. Вътрешна, външна и така, да, нататък. Да, имаме различни видове. Това, което произвеждаме, най-масовото и най-бюджетно, така да се каже, това е една метална конструкция, която стените са изградени от сандвич панели. Всеки клиент сам може да преценява и да изисква. Ние го насочваме, ако да. Предварително няма някакъв зададен проект, който да има определени изисквания спрямо бюджета, защото има решения, които са доста скъпи, примерно като облицовки, тип на дограмите, да. И така. Да, така и така стигнахме до цената. Вярно ли е, че ако си вземем една такава къща, в зависимост естествено от квадратурата и от това колко контейнера ще наредим, дали ще са два, дали ще са три, дали ще са на един етаж, дали ще е на два етажа, дали ще е разлята, може и на три етажа. Вярно ли е, че всъщност излиза по-евтино? И можеш ли груба сметка да ми направиш горе-долу колко излиза на квадратен метър? Да, това е най-неправилният въпрос в нашия вид бизнес. Но пък всеки клиент го задава. Да, всеки клиент го задава. Всъщност това е най-неправилното, защото имаме много широк периметър от материали, които използваме. Всъщност, за да придобиете една цена, тогава ще трябва да вземе предвид какви са стените, какви са височините, габаритите, изолациите, подовите настилки. Това е всъщност като да попитате колко струва един апартамент, за да му се направи един ремонт. Mm-hmm. Да, банята може да струва 1000 лева, най-вероятно може и 10 000 лева. Да. Добре, и все пак, да речем, че взимаме възможно най-стандартния от два контейнера, сложени един до друг, да. Което означава горе-долу разграфено, ние ще го покажем и на нашите зрители. И това са две малки стаи, едно санитарно помещение, разбира се, и нещо като холче дневна. Да. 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 Ами всъщност... Колко квадратни метра е това горе-долу? Най-стандартните, най-базовите са, се базират на 20 футов контейнер, което е 14,4 квадрата. Да. Това е един модул, който е 2,40 на 6 метра и почти в повечето случаи 2,40 метра височина или 2,50, 2,60. Да. А горе-долу квадратурата около 28,8 квадрата, около 30 квадрата. Съдбата. Съдбата, които са съединени в един модул. Mm-hmm. И това нещо може да образува двете спални, които са с един размер, който е 2,40 на 3 метра. Да. И едно санитарно помещение, което може да е баня, може да се оборудва с душкабина, може да е направено с плочки, с сифон, да няма душкабини. Да. И така, и останалото да бъде една дневна. И така, само да кажем отново за нашите зрители. Значи, това нещо, базовото, го
клиента идва, харесва си, оказа, искам това, вие да. Го доставяте, обаче оттам нататък все пак това е транспорта, трябва да то се включи в сметките, монтажа, изолацията, да. Какво още? Еми не, всъщност модулите са си модули, там най-евтиният вариант е това, което най-масово се прави, 4 см сандвич панел, който е с полиуретанов пълнеж. Да. И това нещо се прави от два модула, има един екип, който продължение на 2 или 3 часа ще го съедини на място. Да. И в другия случай транспорта се определя от това къде ще отиде. И какво, с едни кукички ги фащаме и хоп, и цък и го слагаме. Ма наистина ли става толкова лесно? Абсолютно. Хората се очудват, даже доста по-големи конструкции се хващат с кукичките и се поставят на място. И с големия кран, днес, да, точно така. Утре имаш празно място, днеска имаш вече къща. Горе долу за около 2 дни или малко повече като модули, за около 2-3 дни да. Абсолютно готово, като всичко, което правим е, така се каже, на 99,9% готов вид. Това ще рече, да. Вътре всичко е изградено, електрическите инсталации, подова настилка. Избягваме да слагаме плочки по стените, защото е неудачно за транспорт. Да. Един въпрос така, вярно ли е, че хоп, днес имаш къща на морето, да. След 10 години решаваш, искаш да имаш къща на планината. Взимаш си я, слагаш си я, точка. Днес 10 години, може са 3 дни да решиш. Така ли? Там, да. Тоест нещо, което вече е сглобено на това да. Място, можеш да си го вдигнеш да. С кранчето си, го преместиш и от на морето да имаш къща на планината. Да. Най-вероятно времето, което е за съединяване, примерно при първоначалния монтаж, ще бъде на половината след това да се разглоби и да се закара да. На място. Единствено трябва да имаме една равна основа, това е много важно. Да. Хората малко отиват в една посока, че мислят, че ние ги поставяме нали, като мостри на 4 точки, стоят на едни трупчета, но всъщност това не е удачен вариант да го поставите за постоянно. Трябва да има една равна основа, за да не ви вибрира отдолу. Това е най-големия проблем. Да. Хората, като влизат вътре, усещат, че конструкцията не е достатъчно стабилна. Това е поради причината, че е много голяма площа да. На тази конструкция и като влезе човек в нея, се усеща на вибрация. Трябва отдолу да има равна основа. В повечето случаи се изисква един фундамент, който да е минимален, да речем, армиран, да. 10-15 см, абсолютно достатъчен. Спалнята директно попадаме във всекидневната. Много ми е неприятно, че сте прекъсна, обаче аз ще отида в туалетната.